Hey, здравейте хора! Este е CUVO Power of Chaos Federation Reborn и реши да направя един клип. Не съм сигурен дали ще направя проект, тъй като не знам дали играта може да се превърти и дали има история. Но сигурно това няма да действа като тази клипа. Спрял съм звука, тъй като самата игра има музика и не искам да хвана запуски права. Сега като започна дуел ще пусна звука, тъй като няма музика. Ще изиграя един дуел. Ножица. Така, получите да съм втори, за да видя какво ще направи опонента ми. Добре, това е проблем. Сега ли свиря картите? Тази карта смята ли е ползна в този ход? Ще ползвам тази карта. Какво трябва? Жертва. Добре, тази карта. Слагам тази оборудата. Атакувам, може да си оборудата така да си деактивира, така че по-добре да свърши с среда си. I activate my spell card. Activate my spell card. Да. Oh no! Така, като много да им I end my turn. Обаче тия двете не ми харесва. Така, това мога да го ползвам. Така. Значи послам това чудовище. И активирам тази карта. Искам това. И сега ще атакувам бунтата на карта. Отново ще го атакувам. Така.
не знам какво стана. Но приключваме да си. Съжалявам за паузата. Ами чуйте. Сега става се. Значи това приходно да се щупне лише. И приключвам хора си. Обаче пак пътя. Ето му се пътвали кута карта. Това му се пътвали карта на Фюрт. Така, ще ми спътвам. Кое ме най-злото чудовище? Тя да жертвам, така че това е най-самото чудовище. Тя двете му чисти карти. Така. Искам да чувате. Сега такова. Това. И приключвам хора си. Това не трябва ще остава. Now, I'll set a card. I end my turn. Това ще използвам. Monsters as a tribute.
Така, гледай, но си има чудовище. Това е... Спешно съм от това. One card for me, така. Значи това ще ми е по-полза сега. You're going to activate a spell card? Да. Приключвам хора си. Обаче това е чудовище на резултата, че трябва и полизнализация на мен. Той ще ми атакува, то се е видял. Но кайта ми не са много добре. Така, това е новата карта. You're going to activate a spell card? Да, сега ще спрем най-силната карта. Ето е бати картите. Активираме направо. Много добре се получиха нещата. Призваваме това чудовище. И приключвам хора си. Карти. Това ми си има чудовище. Няма такова. Значи пускам хора си. Ще ми пункти чудовището. Яко. I end my turn. Още един път да ме удари и съм
cubre. Turn master cast in future. Respective accessible. Not your opponent can pick up this. Here standing in the last cast. For all the. Рискува. И това ми е хода. Luckily, I have this card. I offer a monster on my field as a tribute. Ами хора, съжалявам, следващия път ще се постарая. Сега това е за този епизод, надявам се да ви е харесал за този клип. До скоро!